Изпращате ни още сигнали. Сега отиваме на живо при Мартин Георгиев в района на Горна Оряховица. Има спецоперация на властите. Влезли са в имоти на някакви адреси, където се предполага, че се намират лица, занимаващи се с телефонни измами. Дали има задържани към момента? Какво се случва? Виждаме в момента, всъщност, полицаите в акция точно зад Мартин, ако не се лъжа. Добро утро. Добро утро. Да, да. Точно така, добро утро, намираме се в квартала около гарата и квартал Калтинец. Пълна блокада, пълна проверка на всички автомобили, трудно се влиза и излиза от този квартал. Това е една от къщите, които в момента се претърсват. Жандармерия, полиция, специализирани полицаи, има и представители на икономическа полиция, доколкото видяхме. Това е къщата на човек, който е съден за телефонни измами. Доколкото знаем, то по прякора малката ръка, Атанас Атанасов се казва, той нееднократно сме показвали тези домове. Тук има още един добре построен и оформен дом на още един заподозрян за телефонни измами. По неофициална информация се претърсват около 15 къщи в тези два квартала. Както казах, пълната блокада е на изходите и на входовете на тези квартали и се спират абсолютно всички автомобили. Има полицаи, които не са и от Горна Оряховица, доколкото виждаме. Това можем да ви кажем само на този момент. Виждате, претърсването продължава в този дом. Ще се постараем да ви покажем повече моменти от тази акция, тъй като знаете, това е едно от гнездото на телефонните измамници, поне по тяхното съдебно минало, ако визираме, и по криминалистичните им регистрации. Горна Оряховица се счита за и Ветово, разбира се, за едни от централите, където се извършат най-мащабните престъпления от този вид, наречени алоизмами. Така изглежда ситуацията в квартала около гарата. Да, Мартине, поставаме тук, за да ви направим съпричастни. Като кажеш ромска махала, едно си представяме. Тук виждаме съвсем добре поддържана къща с много добро качество и на оградата, на улуците, на покрива, климатик. Не, че покрай апартамент гейт сме тръгнали да се ровим на всеки в двора, но прави впечатление, че хората разполагат с доход. Ти във връзка с контекста на интеграцията го казваш. Mm-hmm. Мисля, на добре интегрирани граждани в домовете се намира в момента полицията. Добре поддържано жилище наистина. Едно от тези, които властите посещават. Подробности, предполагам, по-късно ще има за журналистите. Репортера Светкавица, така ще нарека Мартин Георгиев, за бързата реакция, включително и тази сутрин, в Здравей България. Браво на него. Ще видим в следващи включвания и в емисиите с Мартин с подробности.